Утре започва световната купа по сноуборд и очакваме едно изключително представяне от Радослав Янков. Въпросът е проблема... сега дъжд ли вали там или сняг? Никой не знае, защото долу при хотелите вали дъжд, по средата нищо не вали, нагоре вече има малко снежец, но пък пистите ги оформят с изкуствен такъв. Днес ще се тегли жребия, утре започва състезанието и може да го гледате по Нова Спорт през цялото време в съботния ден, така че нека да разберем повече от следващото видео. Огромни количества вода са излети върху трасето на Бъндеришка поляна. Така съществуващата снежна покривка е била максимално уплътнена. Това беше нашата цел, да вкараме много вода, за да може самата дебелина на трасето, тази поне 50 см основа, да бъде еднаква от най-горния слой до най-долния. За да се подготви трасето по възможно най-добрия начин, в последните дни е събиран сняг от цялата местност. В момента сме на поне 15 метра навътре от нормалното трасе. Имаме един участък, който е дигнат 3 метра, тъй като е сравнително крива пистата там и трябваше да го изравняваме. Тази сутрин състоянието на трасето е било одобрено от представители на Международната федерация по ски. Пистата е подготвена така, че условията да бъдат максимално еднакви за всички сноубордисти. Това е едно от най-добрите ни неща, които са правени при такива условия. Тоест, ние не сме правили никога такива условия, никой не е правил такова нещо. Случва се за пръв път такова безснежие. От вчера над Бъндеришка поляна има силни пориви и южен вятър, който е намалил снежната покривка с 8 см. Организаторите са готови и за спешна нощна поддръжка на пистата преди първия старт. Състезанието започва в събота от 13 часа и ще бъде излъчвано по Нова Спорт. Аз вярвам, че ще се справят организаторите, така че ще видим и едно страхотно състезание по сноуборд за Световната купа в Банско. Стискаме пауза.